Преди 2 години за евроизборите. Годината коя беше? 2000 и коя година беше евроизборите? Кога бяха? Май месец на 25. Миналата парламентарните. На 25 май. Знаете, получи се един проблем някъде януари-февруари месец във връзка с непределен тютюн, който го имах аз с една от фирмите Месилян. Даже заведах и дело за обида, че съм ги псувал и еди какво си. Делото е прекратено в районен съд Свиленград. Преписка беше, господин Мелчев беше адвокат, даже сега аз мисля да заведа дело срещу тях, тъй като много неща ме набедиха, не излезе нищо правилно, но крайно време в България да се търсим правата, независимо по какъв начин. Дали имаме пари за адвокати или нямаме, в крайна сметка трябва да има работеща система съдебна. Виждате и самата реформа, която в момента тече, пазарлъци, смешни станаме в очите на Европа. И не само на тях, примерно на Гърция и Турция, която не е в Европа. Или вижте съдебната система и полицията на какво ниво е, вижте в България какво е. Това е първото. И тогава, на времето си спомняте, по времето на СДС, Шишо го измисли тогава и това беше много добре от моя страна. Аз бях тогава полицай още. Отвори приемен ден за депутати, които са избрани от нашия 29-ти избирателен ден. От тогава някой да ми каже дали в Свиленград някой дошъл евродепутат, който е избран от листата тук на Хасковска област, или за парламентарните избори, независимо от коя партия, няма да коментирам партии. Не съм бил член на никаква партия, не искаме да станем член на никаква партия. По простата причина, че партиите, кто стане член, те използват максимално. Самите вие го виждате в Свиленград и после те свърят като ви нужен. И първите редици винаги трябва да са първи. Тютюна се купи, извикаха на тия депутати от ДПС в София, ще направим всичко, Пеевски беше там, Българ Табак е негов. Ще дойдем след 2 дена, 11 комисии изпратиха, взеха в нашия район около 150 до 180 тона тютюн. А моето количество беше около 23 тона. Значи другото е било на колегите тютюнопроизводители, които също на тази фирма е отказано да бъде изкупен тютюн. И самите те ме помолиха, това ви го казваме тук пред всички, без да има някакви скрупи, да помогна на ДПС на евроизборите. Аз им казах, няма никакви проблеми, съгласи се и им помогна. И видяхте резултата какъв беше. 1567 гласа. Плюс 200 нелегитимни бюлетини. Но аз им казах, помогна ти и помагам. Но член не иска, даже да скоро ми предложиха да стана лидер на ДПС на място на Марк. Но твърдо отказвам. Аз съм си българин, но единствено завиждам на ДПС, защото телефоните ми са още тук. На господин Местан и на Атаман, сега ако звънна пред вас, ще дигна телефона. А другите нашите, ГЕРБ, БСП, другите партии, Националния фронт, 100 пъти да звънна. На оня ден ми трябваше да вземе министър на земеделието във връзка с Общинската комисия за земеделие, тук имаха проблеми. Спаваме в колата да правим някакви списъци, да се записваме, както едно време охраняваме Бай Пенко от Българ Плот, когато раздаваха протоколи на човек да стигнат по 2 протокола. И пак не ставаха нещата, защото няма такова организация. Защото всяка една власт, когато дойде обучава, защото земеделието не е лесна работа. Ти трябва да знаеш всички масиви къде са, обучават кадри, идва другата власт, пада правителството, тези кадри обучени заминават. Вънка нашите хора да са. Но те вашите хора не може да си ветеринарен доктор да работиш, както беше господин Иван Петров, шеф на дирекция полиция. И за него ще ви кажа, откъде тръгна за разрухата на Свиленград. Кадрите на Иван Петров, те са още в Свиленград. Защото Иван Петров, Иван Петров мобилизира полицията, да остане под него команда, като беше директор на полицията. Взе се и митницата в лицето на Тошо Пая. Всеки знае къде е Тошо Пая в момента. Как разбиха митницата хора? Аз ще ви кажа 2 имена тук, защото нали, всички не ги познава по една познаваме. Да. Ще ви кажа за коларите, със средно образование са хората. Така са почнали. Но вие на коларите на двамата брати учите да им вързите и колата, само да я посочите, ще кажете тази кола дали има хероин или няма, или да има нарушение или няма. Тези хора бяха изхвърлени от системата. По предлог, че няма ли висше образование. Добре, те като ги докараха, какво висше? Тошо Пая направи конкурса, 20 места се взеха. Защо в Свиленград във всеки един конкурс за гранична полиция,
За дай, за митница се говори за пари. Кажете ми, що се говори в Свиленград за пари конкурсите? Ако не дадеш пари, не почваш. Много хора, да, не са дали, някакви са дали, но никой не е видял. Но това се говори. За да се говори, значи някой е дал и има. Вижте, дай какво стана в Хаско. Един няма. Ма вие не знам какво, даже не знаете как да се иска. Това са нещата.